И какво става, хора? Аз съм Дебелият. Нека поговорим малко защо започвам всичко от начало. Нали, нов канал, нови неща, нови предизвикателства, може би да кажем. Взел съм си микрофончи, взех и ето тази стойка, която дойде днеска. Много хора ще ме знаят от TikTok най-вероятно, защото най-вероятно ще кача снимка или видео, че започвам отново и че имам нов YouTube канал, да ме потърсят, нали, и тем подобни работи. Каква ще ни е целта в този канал? Целта е без отказване, защото до сега много пъти съм се отказвал, винаги съм съжалявал. Това е истината. Откажеш ли се, винаги ще съжаляваш, защото не си продължи. В интерес на истината аз тренирах около година и половина и от година и половина бях спрял. Защо спрях? Дълга история, най-вероятно ще го коментираме някой ден в друго отделно видео, което ще има по-напред. Главно съм почнал, може би от 2-3 седмици да тренирам. Ще ви поставя като за начало, защо искам отново пак да се занимавам с това. Искам да се занимавам с това, защото това е една моя детска мечта и аз целя да успея. Макар и малко, да успея. Ще пробвам да едитвам, ще пробвам да слагам някакви неща интересни. Откъде ми дойде цялата идея, като цяло мисля, че започнах да снимам и съм снимал първото си видео на 8 или 9 години, като за в момента съм на 17 години, почти 18. Няколко месеца остават до 18 години. Но човек през годините поставя много цели в живота си, които някой път са трудни за постигане, някой път са лесни. Като цяло някои бяха прекалено лесни, но някои, като примерно да отслабна, никога не се получаваха и винаги съм се отказвал. Но този път ще бъде различно. Защо ще бъде различно? Защото съм решен на 100%. И защото най-вероятно ще има хора, които ще ме подкрепят и ще ми дават тласък, който винаги съм имал нужда от него. Като цяло всичко, всяка идея, като свързана с YouTube, защото преди нямаше TikTok, нали, когато бях много малък, започнал от първите ютубери, които съм гледал, именно Shadowhex, първият някога, който съм намерил. Посредством него намерих и Дидоди, намерих след което Пакта като цяло и честно казвам, доста ми хареса за идеята. Хареса ми позитивните коментари. Да, имаше хейт, но ми хареса, че те правят това, което е интересно за тях и ги забавлява. Също така успяваха. Почвах многократно, спирах многократно, но разберете ме. Аз работех само единствено с един тъп телефон. Кратко прекъсване. Кучето ми се разлая. Докъде бях стигнал? Бях започнал с един телефон, който беше Samsung Galaxy J3 2016 година. Нямах много. В интерес на истината аз никога не съм имал много, докато не дойде тази година. Общо взето тази година направих доста промени в живота ми. Доста решения, които бяха доста смотани. Нараних доста хора. Което най-вероятно ще повлияе на бъдещето по един или друг начин, но ще се опитам да поправя всичко, защото все пак е моя вина. Както и да е. Започнах, спирах, но това говорим, че аз правих просто някакви гейминг видеа, които също са качени в старият ми канал, който, ако потърсите, най-вероятно ще намерите. Без значение. Реално мисля, че в началото започнах с това Дебелият. Ами да, точно така. Най-големите килограми, как се по-правилно да се каже? Най-високите или Добре, като цяло съм бил възможно най-тежък. Мисля, че преди 2 или 3 години в 8 клас, всъщност станаха 4. В 8 клас, като бях достигнал 134-135 кг. За момче в 8 клас това не е добре. Като се преместих, първата ми мисъл ми беше почват подигравките, почват тормоза. Да, обаче имаше тормоз за други, не и за мен, за което се радвах. След което аз започнах да тренирам като луд.
започнах, тренирах. По едно време се отказах, защото почнаха мускулните трески и аз си казах, няма да стане. След което дойде още един период, в който започнах да тренирам, но този път си купих протеинче. В този период отслабнах с 15 кг, което беше изключително голям напредък за мен, защото това да си бил 135 кг и да отслабнеш с 15 е доста добре. Кучето отново се развая, но ще го слушате. Нямате избор. Лора! Спри. Така, разбрахме се и с нея. Този период мина, след което по едно време се поспрях. Какво се случи? Намерих си приятелка, приоритизирах я, като може би нямаше да спра тренировките, просто такова ми беше мисленето. Един вид, намерих си приятелка, за какво да тренирам повече? Тя ме харесва такъв какъвто съм. Да, обаче аз не се харесвах вече. И в последствие се започна следното. Исках да си набавя поне малко уреди, с които да мога да тренирам и с които да мога да се развивам. Като преди 2 седмици, точно когато започнах да тренирам, бях си поръчал една сурия работи. Като днес ми дойдоха още едни работи, за които ще говоря малко по-напред във видеото. Едно от тях е ето този стенд, не знам как се нарича всъщност, трипод, голям трипод, да. И бях си направил голяма щанга, аз си направих голяма щанга с помощ на познати. Също така съм си взел едни гуми, в момента си търся все още малко еквипмент, дето се казва, на чист английски език. Да. Търся си като цяло гума от трактор, която да премятам, понеже съм дебел и имам някаква сила. Също така си търся и гири, понеже съм скрънза и не ми се дават пари. Но най-вероятно ще си ги купя в крайна сметка, защото всеки, който казва, че има, всеки път забравя да ги намери. Както и да е, няма проблем, не се сърдим. Продължаваме напред. Също така бях получил няколко неща от познати, като едното беше еластици, с които да си правя за бицепс, трицепс и тем подобно, което си дойде от нужда. Отново пауза. Явно в най-тихата улица в селото, която е нашата, явно в момента се засилиха възможно най-много хора и излизат. И кучето се дрази. Както и да е, мисля, че бях стигнал до там, че получи помощ. Да, беше ми дал също така и едни гири. Впоследствие той си ги взе, за да тренира той човека, защото той беше започнал фитнес, но повече му харесваше да ходи на лостове и да тренира с гиричките, защото каза, че фитнеса не е неговото. Аз му ги върнах, разбира се, той ми каза, че може да ми ги даде по всяко едно време, обаче аз бях дебел мързел и не си ги взех. Затова сега си търся други и не искам да взема от него, защото става взимане, даване. Искам да си имам някои, които са мои, общо взето. Как ще го направим? Най-вероятно или ще си измайсторя някакви, или ще си купя, или ще се надявам този човек, който ми е обещал, да ги намери. Нека видим. Също така си купих боксова круша, която доста помага. От време на време. Едно от нещата, които аз най-много харесвам в моите тренировки е да тренирам за крака. Затова си купих и още едно въже за скачане, защото обожавам да скачам на въже. Може да видите в TikTok-ът ми, който ще намерите или долу в описанието, или в това на канала ми, в описанието на самият канал, което е информация, мисля, че се води. Нямам си на идея. Имам доста неща, които ще видите в канала. Все пак, започваме. Каква ни е целта? Целта първото, което е да отслабна. Разбира се. Това е главната цел. Ще поставим ли време? Не знам. Честно казвам, колебая се. Може би, дори в момента, в който снимам това видео, ми идва една идея. Идеята е да отслабна докато стана на 18. Но нека пресметнем колко месеци са това. В момента сме юли, към края. Август, септември, октомври, ноември и декември. Имаме около 5 месеца и половина. Напълно възможно. Защо да не? 5 месеца и половина са напълно достатъчни, като имате на предвид, че аз за едно лято отслабнах с 15 кг. Каква ми е целта?
Целта ми е да стигна 90 кг. Но разбира се, щом съм стигнал 90, значи може и по-надолу. И ще се борим за и по-надолу. Пък и може да изградим някаква физика. Кой знае? Може да има други цели. Никой не знае. Дори и аз. Ще видим за напред. Другата ми цел е да променя мисленето си и да променя себе си, защото напоследък няма да коментирам. Но такъв съм. Мога да се променя и ще го направя за доброто на моите близки и моите познати. Защото не е добре за тях. Аз мисля за тях. Защото те са най-важното. Най-важното е познатите ти. И роднини, и родители. Това ти е най-важното. След което имам цел малко да посвиря на китара. Точно така. Подариха ми и електрическа китара. Все пак от бедно семейство съм. Някои хора ме съжаляват и ми помагат. За което благодаря. Може би никога няма да видят видеото, защото не са хора, които харесват и гледат YouTube или TikTok или тем подобни работи. Но отново благодаря. Също така мога да благодаря с цялото си сърце, че съм стигнал от тук заради баща ми и от година и половина насам заради моята приятелка. Защото тя каквото и да се случва, винаги е до мен и винаги ми помага. И най-вече ме обича такъв какъвто съм, колкото и да не съм хубав. И че съм дебел. Но няма значение. За нея съм добре. Щом така казва, значи е така. Така. Това видео го снимаме всъщност да проверим на 18 юли. Нека видим докъде можем да стигнем. Нека видим дали ще се разраснем и докъде ще стигнем. Също така, друга цел. Искам да направя и нещо голямо. Искам да имам спонсорство. Нещо, което винаги съм искал. Най-вероятно, като почнем тренировките, понеже виждам други канали, първите ми спонсори са Above the Rest или Proof Nutrition или кои беха другите. Извинявам се, не мога да си ги спомня всичките, но това са главните спонсори на фитнес ютубъри. Аз ще съм главно по тренировките. Да, не съм в най-добрата физика, но може да ми помогнат, за да влезам в най-добрата физика. Кой знае? Ако се разрасна, най-вероятно ще ми предложат. Или аз просто се набутам, защото съм нагъл. Пък и съм селенче. Отново, прекъсване заради кучето. Не е най-добрата идея да снимам на двора. Но ще свиквате. Също така бях забравил. Не бях забравил, ми просто не довърших свирането на китарата. Какво целя с това? Също това ми е било мечта винаги. Освен, че да бъда слаб, да си имам приятелка и да свиря на китара. Има и други мечти, но които с времето ще се изпълняват малко по малко. Стига да почнем от малко, ще стигнем и до много. Общо взето, какво трябва да научим? Трябва да научим една-две песни. Все пак електрическа китара е. Аз съм фен на рок. Кефи се на такива работи. Някои хора може да не ме харесат за това. Но ще ви разкрия и друго. Слушам и чалга. Така че спокойно. Разбивам се и на Галена. И да, мисля, че това са ми целите. Мисля дали не съм изпуснал нещо. Най-вероятно ще правя и сценарии, в които да не се обърквам какво съм говорил, какво съм правил, защото в момента е това. Без сценарий, без нищо. Ще трябва да ги чета някъде. Друга цел, която поставяме, понеже сега най-вероятно качеството ще е отвратително, няма да е нищо особено. Цел, която си поставяме е да си купя и камера. Било то GoPro, било то каквото ще да е. Всъщност GoPro не е, защото то е екшен камерка, мисля, че се води и се използва повече при карането на колело или при мотористи. Аз искам да си купя хубава камера, с която да имам хубаво качество и вие да се кефите. Защото и за мен това е важно. Все пак аз когато цъкна на някое видео и когато е гадно качеството, си казвам чао. Колкото и да ми е интересно видеото. Да, на някои ютубери съм оставил, но няма проблеми. Обаче, не знам дали вие ще останете всъщност. Друга цел, която поставяме, най-вероятно трябва да се пострижа, защото не мязвам на нищо. Да и се обръсна. Това е малкото, което имам. Но това ще се стори, може би, в следващия епизод. Ще разберете, ако се абонирате, харесате и коментирате. Друго не знам какво ще правим. Ще следите процесът на живота ми като цяло. Общо взето как се развивам, докъде се развивам и какво правя в живота ми.
В момента работя от 4 месеца, примерно нещо подобно. Събрал съм една сума пари, с която, разбира се, си подготвих някои неща, купих си някои неща за тренировки, за снимане. И да, малко подобрение да има, защото все пак да не почвам като преди с Samsung G3 2016. Но то тогава беше 2017, така че не съм имал много избор. Пък и не избирах аз, избираха нашите. Така че няма какво да направя. Друга цел не знам. За в момента най-голямото нещо, което мога да ви кажа, че най-вероятно предстои, е следното. Съвсем скоро отивам на море. Скоро, то днес е петък, аз тръгвам в понеделник рано сутрин към 4-5 часа и де-факто тръгваме и мисля да снимам и там. Мисля да си взема трипода, да взема този голям трипод също, да си вземем някои неща за тренировки и като цяло да бъдат 3 влога, защото ще сме 3 дни на море. Ще започнем с тръгването, като ще стигнем до тренировки най-вероятно, защото отивам с хора, които също харесват да тренират. И също някои искат да отслабнат. Така че най-вероятно ще се пробваме. Като ще си взема и ластиците, които всъщност днес дойдоха. Аз ви казах, че ще говорим и за това. Ластиците, които са за набирания. В смисъл да ги слагам, за да се улекотя по един начин и поне да мога да свикна да направя първото си набиране. Това също ми е цел. Разбира се, ще видим кога ще се случи и това. За какво предстои занапред в канала? Първо, най-вероятно ще бъдат тези 3 влога, които ще се постарая да ги снимам, въпреки че все още не съм питал повечето пичове дали са съгласни да ги снимаме, защото не знам дали искат да се виждат на камера или да ги гледат в YouTube или TikTok. Но когато разберем, ще разберем. И аз ще разбера и вие ще разберете. Та най-вероятно ще искат да снимаме, няма да имат проблем толкова с това. Ще направим тези 3 влога, които ще бъдат последователни, най-вероятно ще ги заснема и след като се върна от морето и след работа примерно, ще ги обработвам и ще видим дали ще ви харесат общо взето. Също най-вероятно ще си снимам и в TikTok. След тези влогове на морето започват, най-вероятно ще пусна и някаква поредица, която правих в TikTok, която ме направи, как да го обясна, малко по-така. С последователи. 6 и нещо, бях на 6500, вече съм на 6, разбира се, защото не качвам. И най-вероятно ще я започна отново, която поредица беше 17 годишен дебелак, се опитва отслабно. Бях стигнал, мисля, че до ден 40, може би и по-малко, и се спрях. Точно тогава спрях и тренировките. Сега започваме абсолютно всичко наново. Няма да бъде лесно, но никой не е казал, че ще бъде лесно. Пък и, нали знаете, както се вика от преди, ако не е лесно, не е интересно. Ами, при мен ще е трудно, интересно и много лудо. Очакват ви невероятни работи. Имам много планове, много предизвикателства, от всичко от много. Така че, ако искате да видите това всичко, абонирайте се за канала, ударете по един мощен лайк, коментирайте, сложете едно коментарче, каквото и да е. Примерно, брат грозен си, пак действа, помагате ми, задействаме алгоритъма, вижда, че има хора в канала, изстрелва го до някъде и се започва с снимането на много видеа. Също така пишете долу в коментарите, плюс това, че съм грозен, пишете какви видеа искате. Какъв тип видеа, освен тренировките, какво искате да виждате от тренировките, искате ли да виждате как правя всяка една серия или как правя, примерно, само една серия. И също така, колко време да са клиповете, колко минути. Като този клип вече направи 20 минути. Не знам на кой ще му е интересно да ме слуша. Най-вероятно тези хора, които са ме следяли доста сериозно в TikTok и сега им е интересно какво се случи с този дебелак. Отслабна ли? Или още тъпия дебелак? Ами, отслабнах с малко. 2-3 кг. 2-3 кг. Извинявам се. Чудих се дали да кажа 2-3 кг или 2-3 кг. Джан Джун, гледай как се направи. Това беше от видеото, надявам се да ви е харесало. Ако е така, знаете какво направите, абонирайте се, харесайте и коментирайте. Чао, чао и до нови срещи!